Здравейте, аз съм доктор Иванов и днес ще ви запозная с процедурата аугментация на устни или известна още като увеличаване на устни с хиалуронов филър. В медицински център Свети Пантелеймон извършваме аугментация на устни по всички авангардни и познати световни техники. Използваме техниките Cherry Shape, Butterfly Shape, Russian техник, плоска техника. Съобразяваме се с формата на вашето лице, с тургора на устните, с формата на горната и долната устна, както и с техните пропорции. Взимаме предвид и това, което вие искате и това, което вие харесвате, като се стремим максимално да избягваме най-често срещаните усложнения, образуването на така наречените агломерати от филър, което вие наричате бучки, избягвайки проминенцията на филъра в областта на мустака, което пациентите наричат миграция на филъра. Cherry техниката е техника, при която устните се оформят в централната зона, като относително се пренебрегват периферните зони на горната и долната устна. Централната зона се оформя като 4 черешки, които проминират и изпъкват пред останалите зони и тъкани на устата, като акцента е предимно върху долната устна. Тази техника придава по-младежки и закачлив вид на лицето на жената. При плоската техника горната и долната устна се оформят равномерно като съотношение 50 на 50 и се избягва предната проминенция на устната, погледната в профил. Погледната в профил, устната се простира в една равнина. Плоската техника е подходяща за жени, които искат да избегнат акцента върху волюмизираните и подпухнали устни и искат просто да очертаят техния контур. Така наречената руска техника акцентира върху контура и формата на горната устна, като тя се оформя подобно на плоската техника в една равнина. Разликата с плоската техника е, че долната устна се волюмизира и се прави подпухнала и леко нацупена. Butterfly техниката е вид плоска техника с акцентиране на купидоновите ъгли на устната, изтеглянето им нагоре към филтрума и към носа. Тя оформя устните подобно на разперила крилата си пеперуда. Всички тези процедури са съобразени с правилата за добра клинична практика. Пазваме всички последни световни тенденции и смятам, че всяка клиентка ще получи специално отношение и ще остане доволна от процедурите в нашата клиника.